Президентът Румен Радев и вице-президентът Илияна Йотова направиха отчет за първата година от встъпването си в длъжност. Радев обяви, че нямало война между институциите, а определени ценностни разминавания и отправи редица критики. Той обяви парламентарната република за атрофирала. Сектор сигурност бил в критично състояние и тенденциозно била създадена комисия в Народното събрание за избора на нов тип боен самолет. Приетият антикорупционен закон бил слаб. Радев защити и внесеният вот на недоверие от БСП за корупцията, като обяви, че това било част от борбата на гражданското общество срещу явлението. Според него нямало нищо странно в това позициите му да са близки до политическата сила, която го била издигнала за държавен глава. Радев обяви, че нямал намерение да прави своя собствена партия. Във външно-политически план впечатление направи изявлението на президента, че той положил началото на нормализирането на отношенията с Русия, защото трябвало да се излезе от ледената епоха. Радев и Йотова обявиха още, че нямали разминаване за Истанбулската конвенция, като в същото време президентът обяви, че сега не било времето да се ратифицира документът. На свиканите от мен консултативни съвети за противодействие на корупцията не бе постигнато съгласие около принципите и насоките за изграждане на ефективен антикорупционен модел. Дебатът обаче осветли позициите на всички участници. Приетият закон не просто е слаб, но и крие риск от злоупотреби. Той няма да подобри разкриваемостта и наказателното преследване. Категорично искам да кажа, че няма война между институциите. Да, има определени ценностни разминавания. С парламента работим в рамките на законите. С премиера Борисов показахме, че можем да работим заедно и то ефективно. Но не приемам, например, български премиер и германски канцлер да оповестяват своето решение за покана на чужд държавен глава в България, а българският президент да го научава от мените. Към днешна дата, колко често се виждате и консултирате с Корнелия Нинова, защото понякога позициите са ви в съзвучие? С госпожа Нинова се виждам толкова често, колкото и с премиера, колкото и с председателя на Народното събрание. Аз имам своите позиции и виждания по редица въпроси. И няма нищо странно в това те да са близки до позициите на една или друга политическа сила. А в случая няма нищо по-нормално тази политическа сила да бъде БСП, която издигна кандидатурата и на мен, и на госпожа Илияна Йотова.